Здравейте хора, пак с едно видео, този път Оби Елевейтор. Той е елевейтор, но също обито. То се слага в различни обита. Това е трудно оби. Хайде да видим. Добре. До сега доста лесно. И умрях. Добре, нека да се пробвам пак. Горе има таймер, има като почти 1 минута вече да свърша. И пак умрях. Това е само едно нещо, да чух, че има по-трудни в тъмно червеното. Това е само светло червено. Извинете, ако чувате различни звуци. Не знам ако тази игра има музика. Извинете, ако не можете да ме чувате. Добре. Това е много трудно, защото не съм въобще добър на обита. Ами поне това е обия трудно. Ако също има други обита и ни по-лесни, ни по-трудни. Стават ми 15 секунди и няма да го свърша. Просто да видим. И скоро ще спре, но и пак умрях. Добре, няма дори да се... Дори няма да пробвам пак. Добре, това не беше толкова добре. Не знам ако някой победи, само 2. История се казва Cheater Hack Pro, значи не знам ако не си ли направил или просто читна. Но мона клин, това е лесно, зелено. Чувате някаква си музика и паднах. Тези, които харесват музика, май ще харесват този левел, защото има музикални ноти. Но не се справя много, защото просто не съм добър. Паднах пак. И оставам 4 секунди. Не знам защо не можах да се справя. Но Cheater Hack Pro беше с 6. Защо нямаше второ място? Защо няма второ място? Хора пишат. Сахарок. Сахарок? Сахарок. Добре. Мисля, че това ще бъде първото, което ще стигна. Но умрях. Още мога да стигна, просто съм много назаден. Ето, просто скачай, виж. Много лесно. Добре, не знам къде са всички други. Извинете, ако чувате различни звуци, съм 5-то място. Браво на мен. Има още хора зад мен. Това ми прави да се чувствам малко по-добре. Сахарок бях в 6-ти. Ще отида много бързо.
Охо! Охо! Бягам толкова бързо. Играта се казва Оби Елеватор. Не знам ако казах това и паднах. Поне паднах с Давид. Защо не мога да скоча там? Що не мога? Много ми е трудно, не знам защо. И... Добре, скоро ще стигна там пак. О! Защо просто ми махна всичката бързина? Извинявам се, че не направих видео по-рано. Ще направя още на видео днеска. Също е ето. Cheater Hack Pro и ей, са ни прави видео. Значи не шумим много. Извинете, просто от съседната стая. Трябва да се дръпна. Джон. О, не. О, не. Али да си там. Не. Умрях. Се разръбах още и паднах на това и пак паднах и умрях и можах ерора. Сам Cheater Hack Pro. Кой е Cheater Hack Pro? Ето я. Що си толкова весело, Cheater Hack Pro? Щото победи? А? Това? Let's be friends. Ей. Will you be my friend? I love spending time with you. I need a hug. Вече имахме това нещо. Добре, I love spending time with you. мога. I love you. Добре. И паднах. Добре. 35 секунди остават.
Просто не съм добър на тези неща. Дори не знам ако чувате нещо. Дори не знам ако прави мелодия това нещо. Кажете в коментарите ако прави звук. Хайде, още една игра и спираме. Добре? Спираме видео. I need a hug. I love you. Когато този левел почне, I love spending time with you. Спира видеото. И когато свърши левела, Let's be friends. свърши видеото, значи I love you. I need a hug. I love you. За живота си. О, не, о, не, о, не, о, не, ще стигна ли, о, не, не, и умрях. Ами, чао, хора.